Господин Шопов. Найден Шопов. Бихте ли дошли? Жоро Игнатов се казвам, от съдебен спор на Нова телевизия. С нас за... Това е за добре дошли. Опитвах се да ви кажа, че с нас се свърза Лиляна Михалева. Тя твърди, че сте баща на 13-годишната й дъщеря. Коя това, бе? От къдя на къдя, бе? Живели сте заедно на семейни начала, тук в тази къща. И когато сте разбрали, че тя е бремена, сте я ударил и сте изгонили. Не е истина това. Не, това не е истина. Коя това, бе? Това е истина, Лиляна. Към онзи момент вие сте била семейна. Бе, от къдя на къдя, бе? Ти имаш лекъл в главата, бе. Ма от дек на дек, бе. Бе, мани ми се от... Ма кой те научи да правиш тия работи, бе? Кой къдя на къдя, бе? Кой те научи, бе, да твоите мами? Кажи, кой те научи, бе? Какъв камък, моля ви се? Не сме дошли тук да се биете. Не. Или да донеса голямата пръчка? Какво си кажеш? Никой не ме научил. Нали ти направи? Какво лъжиш? Какво лъжиш? Когато комент има? Този разговор някога между вас воден е. Някога тя казва, че вие че е бремена. Не. Сега го научават от мен за първи път. За първи път не. Може ли не една жена да псува като каруцарка, моля ви? Дръжте се като дама, не като каруцарка. Господиня Мъсъс. Бе, от къдя на къдя, бе? Ти имаш лекъл в главата, бе. Ма от дек на дек, бе. Бе, мани ми се от... Ма кой те научи да вършиш тия работи, бе? Кой те научи? Кой те научи, бе, да твоите мами? Дейте така, не дейте. Кажи, кой те научи, бе? Какъв камък, моля ви се? Не сме дошли тук да се биете. Не. Или да донеса голямата пръчка? Какво си кажеш? Коя това, бе? От къдя на къдя, бе?